И здравейте хора, аз съм ИтКоБГ и днеска правя клип, защо няма клипове. Първо, този клип няма да има интро, защото ми се обработва. Имам да пиша домашното, съм на училище. Няма клипове, защото първо, няма с кого да снимам. Второ, на Майнкрафт искам да снимам, но нещо моби ден ми се скапа, да кажем, направих един епизод в мините, значи аз си копая айрън, а пък то излиза, че говоря здравейте хора, аз съм ИтКоБГ, а пък съм напред последната секунда и щом кажа здравейте хора, ще се видим на другия клип и бай-бай, и клипа се продължава без музика, без глас, без нищо и не се скапа и много ме вбесява. Затова правя клип, защото няма клипове. И както ви казах, първо, защото няма с кого да снимам. Второ, на Майнкрафт мисля да снимам, но както ви казах, малко се развих, ама няма да се развивам, защото нали ще оцеляваме на друго място, пък аз направих стълби. Ще видите. И сега ще вляза набързо в Майнкрафт, да ви покажа какви нови промени съм направил. И после се връщам така. Ето, какви нови промени съм направил. Самия клип. И ще снимам после на една игра. Чакайте, заради мачънковите забиха. И тъда! Ето компасът ми, който направих. Така. И както ви казах в миналия епизод, шубъркейн с гърдината ми. Шубъркейнс. И тук вижте, не знам какво да го правя. Тук мога да правя ендерпта, но както казах, тук няма оцелявам и аз имам много да оцеляваме. И тук стълбички, нали знаете, надолу. И по-общо взетото е. Няма нищо. Така. Честа има такова, разни глупости и така нататък. Че са общите промени, общо взето. Така няма спирам нищо. Така. Този клип няма да бъде обработен, няма да има интро, няма да бъде нищо. И общо взето. Като гледам за клипа, после снимам още един клип след този. След този клип още един ще снимам, повече няма да снимам. И вече разбрахте, защо няма клипове. И видяхте Майнкрафта. И за друго не се сещам да говорим. И искам да ви кажа нещо. Това е за всичко от днеска от клипа, защото мисля да няма нищо друго. И бай-бай. Опа. И бай-бай.